Бях директор на Вела Благоева и тук на 800 метра по права линия. И когато през, може би, 2017 беше, или 2018, видях това, което никога не стана документ. Защото Кроношпан всъщност работи, как го казват експертите, все едно е къща за гости, без оценка на въздействието, без ОВОС. Това нещо няма ОВОС. Има комплексно разрешително, разписано от ВМРО и от ГЕРБ, от 2018 и 2019. Та когато видях това, което беше проекта за ОВОС, това, което експертите бяха посочили като център на най-голямо замърсяване, беше Южния двор на Средно училище Вела Благоева. С един голям червен кръст беше да преборя корумпираната и разядена от корупция община Велико Търново, а разядена от Кроношпан, не само, но много от Кроношпан и в Общинския съвет, те се знаят кои са проядени от Кроношпан. Няма да им казвам имената. От 2022 година, от септември месец 2022 година, Кроношпан заедно с автомагистрала Хемус, заедно с проблема и кризата с безводието са равностойни номер едно в програмата на Възраждане за област Велико Търново. За това сме тук, за това, ако някой каже политизираме, да, политизираме срещу политическата мафия. Тя не е само в община Велико Търново. Тя е в Министерството на околната среда и водите. Тя е при министър-председателя на България. Това тук не може да съществува без разрешението на премиера на България. И не по този начин. Ние не сме срещу индустрията. Ние сме за възстановяване, за реиндустриализация на България. Но не с нарушаване на нормите, не с тровене на великотърновци и на българите, не с крадене на вода. Пак за Кроношпан!